Яжте мед веднага след хранене и наблюдавайте какво се случва в тялото ви за секунди. В момента, в който медът докосне езика ви, естествените му захари се разтварят мигновено, създавайки топъл, сладък прилив, който се стича директно надолу по гърлото ви. В стомаха ви медът се смесва с остатъците от храна. Киселините започват да го разграждат бързо, освобождавайки глюкоза в сместа. Когато сместа с мед навлезе в тънките черва, глюкозата се абсорбира почти мигновено. Малки захарни частици попадат в кръвта ви за секунди. Твърде много захар след хранене забавя храносмилането. Стомашните течности се сгъстяват и чревните бактерии започват да се хранят с допълнителната захар, създавайки малки газови мехурчета. Кръвната ви захар се повишава бързо, което кара сърцето ви да бие малко по-бързо. Панкреасът освобождава инсулин, за да контролира внезапния скок. Някои допълнителни захари могат да се превърнат в малки мастни капчици близо до черния дроб. Мозъкът се забавя леко, тъй като енергийните нива се променят, след което възстановява баланса, тъй като клетките се рестартират. В рамките на минути органите ви се успокояват, енергийните ви нива се изравняват и тялото ви възстановява естествения си ритъм отново. Последвайте ни, ако искате да научите още интересни здравни факти.